Трябва ми клююч. Търся клююч, омага тераса. О, не трябва ми друг клююч. Мамка му. О, не трябват ми още клюючове. Искам някой вече да ме убие. О Боже, о мили Господи, котка, бухал, котлон, мишка, шукар, кабел, Исусе, какво е това създание, какво му има, искам да изляза от тук. Хей, как си малко странно индивид. О Боже, идва, о не, о мили Господи, какво му има на това момиче, защо няма чехли, защо идва към мен, защо ходи. Омага, аз и дадох куклата и тя е щастлива. Омага, това е толкова сладко, сега какво? Вече съм приятел с чершав момиче. Окей, аз потеглям да търся клюючове. Омага, какво подяволите, Господи Исусе Боже, някой да ми помогне, какво се случва сега с чершав момиче. Моля те, не идвай към мен, Господи, пералня Митсубиши бисквит и престиж. Омага, кукла. Боже, видях я, тя идва към мен, България 68 Огарджака, чершав момиче, вече не сме приятели, искам да си тръгна, остави ме, намира, остави, спри веднага, сега или на момента. Чершав момичето ми взе куклата на сила. Омага клююч. Омага кукла. Омага, това е клююча за стаята на тавана, България 68 Огарджа.